Имало едно време майка и дъщеря, които прекарвали по-голямата част от живота си на път. Лешниковата гора разказва историята на тези майка и дъщеря и лошия късмет, който винаги ги следвал по петите. И може би заради него един ден майката на Алиса изчезва. А момичето знае, че има само едно място, където може да я търси, а именно Лешниковата гора, от която двете винаги са знаели, че трябва да стоят далеч. Сега обаче Алиса няма друг избор, освен да рискува всичко и да се впусне в опасно приключение. С помощта на съученика си Елари, който е неотлъчно до нея през цялото време. Но дали за решението му да й помогне, не се крие нещо друго, освен добронамереност и приятелство. Лешниковата гора е съвременен детски роман, който бързо след издаването си покорява класациите по целия свят. И определено е способен да потопи всеки свой читател в вълшебния свят на приказките.